Не забравяйте да се абонирате за канала ни от червения бутон и камбанката под клипа. Благодарим ви! Здравейте на всички! Днес ще се приготвим едни изключително вкусни, ароматни и елементарни за приготвяне свински хапки с гъби и кашкавал, които на финала ще изглеждат точно по ето този начин. За рецептата ще са ни нужни. Тук имам свинско месо за готвене, ще ни трябват зехтин, лимонов сок, кашкавал, брашно, червено вино, сол, черен пипер и няколко гъбки. Нужните продукти и количества ще намерите отдолу в описанието. Най-напред ще си нарежа свинското месо на средно големи парчета. Можем да го нарежем и на дребни парчета. Отстраняваме си мазнината, ако има такава. Ще оставя 2-3 парчета с мазнина, така че те да овкусят ястието допълнително. Следващата стъпка е да си прехвърля месото в дълбок съд, да си добавя мазнината, лимоновия сок и подправките, след което да разбъркам добре всичко. Можем да си добавим и други подправки по наш вкус. Оставяме месото настрани да се маринова за 30-40 минути. Следващата стъпка е да си измием добре гъбите. В моя случай имам 3 големи гъби печурки. Разбира се, не са ни нужни големи гъби, можем да си купим и малки гъби. Нарязваме ги на средно големи парчета по ето този начин. Можем да си ги нарежем и на по-дребни парчета. Последната стъпка преди да започнем с готвенето е да си оваляме всяко едно от мариновалите се парчета свинско месо в брашно, след което внимателно да го изтръскаме, така че да не остава излишно брашно по месото. В дълбок и широк тиган си разтапяме 20 грама масло и една супена лъжица зехтин. Можем да използваме само зехтин или само олио. Разтапям за 3-4 минути маслото и изчаквам докато тигана стане горещ, след което си добавям нарязаните на средно дебели филийки гъби, които ще сотирам за 5-6 минути. Вземам си похлупака, задушавам ги за няколко минути, така че да придобият златист загар, да намалят обема си и да омекнат. След което си ги прехвърлям в чиния и ги оставям настрани, тъй като ще ги използвам след малко. На тяхното място си добавям свинското месо. Трябва да се убедим, че тигана е горещ. Целта ни е да запечатаме свинското месо, така че да се получи хрупкава и златиста коричка. Добавяме още малко мазнина, ако няма съвсем в тигана. Бъркаме за минутка-две, обръщаме ги и ги изчакваме докато придобият златист загар, след което си добавяме и подправките. Добавяме виното, добавяме една чайна лъжица топла вода или бульон, връщаме си гъбите обратно в тигана и разбъркваме добре, пробваме на вкус, ако преценим си добавяме и други подправки. Намаляме силата на котлона, слагаме похлупака и оставяме за 15-20 минути докато сосът се сгъсти. Оставяме соса да се сгъсти до консистенцията, която ние харесваме. В моя случай ще се постарая да сгъстя максимално соса. Разбира се, можем да си оставим ястието като яхния, можем и да го оставим като свински хапки с гъби и съвсем малко сос. Ето и на финала как изглеждат нашите разкошни свински хапки с гъби и кашкавал, които, повярвайте ми, са изключително вкусни. Приятен апетит! Ако клипът ви е допаднал, не забравяйте да му дадете палец нагоре и да го споделите в социалните мрежи с вашите приятели и роднини. Също така, не забравяйте да се абонирате за канала ни от синия бутон в средата и да оставите коментар за вашето мнение, препоръка или забележка отдолу в коментарите под клипа. Благодарим ви!